Ако се чудиш защо ядеш малко и не отслабваш, остани с това видео. Здравейте YouTube и добре дошли в новото видео. Темата на днешното видео е вдъхновена от вашите въпроси в Instagram. Напоследък се опитвам да правя доста повече такива отговори на ваши въпроси там. Така че за тези от вас, които искат да ми попитат нещо и да бъде отговорено, най-големия шанс е да бъде там. Въпреки че наистина благодаря ви, задавате много въпроси и за жалост не мога да отговоря на всички, но когато пусна такива запитвания, гледам да отговоря на колкото се може повече въпроси. Та, идеята за днешното видео дойде от един такъв въпрос, който доста често срещах и истината е, че отговорът на този въпрос би било доста трудно да бъде даден в едно стори, да го наречем. Затова реших да направя едно кратко видео, в което да ви обясня защо много хора изпитват този феномен да ядат малко или да, те си мислят, че ядат по-малко от нужното и същевременно да не свалят. Първо да започнем с това какво означава малко. Точно тази идея на мен лично не ми допада и в периода, в който научих за гъвкавата диета, това беше едно от най-хубавите неща, обвързани с нея, че можем да сложим число на това малко. Какво означава това малко или ям много, но не качвам. Нали? Това е друг проблем за някои от хората. Така че, когато проследяваме и случая тук, първата грешка, за която искам да говоря, е, че хората просто не са на толкова малко калории, наколкото мислят, че са. Доказано е, че дори хора с огромен опит в сферата на следенето на храна, да кажем диетолози, или такива, които вече са го практикуват доста време, когато спрат да го правят стриктно или по-прецизно, и при тях има грешки. Така че дори хората с опит грешат, когато става въпрос до измерване на нашите калории, на нашия енергоприем. Така че какво става въпрос за някой, който те първа започва? Според мен, когато искаме да постигнем сигурни резултати, то следенето на калории е много добър вариант да си подсигурим това, от гледна точка на, че ще знаем наистина на колко калории сме. Тук обаче идва един друг проблем, за който сега ще ви разкажа и то реално това спомогна, отново ме мотивира да направя това видео, е, че някои хора казват, окей братле, това вече го правим, в смисъл следим си калориите, разбрахме, че е важно, за да може да, като ме питаш, добре, колко малко е това малко, което ядеш, човека да ми каже, ми ям 1200 или 1500 калории и не свалям. Та, тук, наскоро сега ще се погледна, понеже си бях отворил, бях споделил с хората, които ме следват в Instagram, за едни прословути макарони. Общо взето тези макарони на фурна са закупени от някакъв магазин за готови ястия. И мисля, че вече са задължени производителите да слагат някакви макроси, калории и така нататък. И естествено тези макарони, които да кажем някоя леля в този магазин ги е направила, имат макроси. И бях споделил, че моето мнение за тези макроси е първо се личи, че не са записани коректно и голяма част от тях няма как да бъдат, така ще ви ги покажа някъде макароните още преди това. Пише, че има 32 грама протеин на 100 грама, което в смисъл има повече от месото, има повече от изварите, от протеина, нали, някакси няма как това да е така. Отделно мазнините ми се струват може би дори малко, защото като знам, да кажем, бабите ни как готвят, едва ли мазнините са толкова. Отделно въглехидрата и захарите са записани по-отделно и захарите са повече от общия въглехидрат, което отново няма как това да е така. И също така всичко това на тези макроси според мен са напълно грешни. И когато тръгнем да направим математиката, която знаем, 4 за 1 грам протеин и въглехидрат, е равен на 4 калории, 1 грам мазнини е равен на 9 калории. И само като сметнем тези 24 грама мазнини, по 9, мисля, че правеше 216, нещо е такова, а отгоре калориите, които са записани за тези макарони, са 114. 114 калории за 100 грама, в случая парчето е 250. Тоест, вие си мислите, че тези макарони имат 114 калории на 100 грама, вие ядете 250, това колко е там, 200, абе да кажем 250, 300 калории да го закръглим, грубо си мислите, че има в тези макарони, казвате си супер, аз искам да ям малко, да кажем 1500 калории, колко е.
Обаче, ако направим истинската сметка, дори с тези грешни макроси, калориите са може би около 1000. Може би дори повече, ако ги коригираме. Така че едно просто парченце макарони на фурна от 250 грама ви изяжда почти всичките калории, да не казвам всичките калории за деня на хора, които искат да отслабнат. И ето тук е проблема, че хората, които не си следят калориите и не могат да сложат число на малко, окей, започнали са по пътя, вече могат да сложат число, знаят, че ядат толкова калории. Истината е, че може би грешката вече тук не е в тях, а е в храните, които подбират. Със сигурност за хора, които искат да постигнат 100% резултати, според мен е по-добре да се консумира храна, която е доста лесно и коректно да бъде изчислена. Такава, която вече е от природата, има си стойности и така нататък. Не някоя готова храна от някъде с макроси. Друго нещо е, че за да проследим този енергоприем на храна, използваме някое приложение. Най-популярното приложение е MyFitnessPal, което, когато започна да го ползвам преди 5 години, мисля, имаше супер малко въведени храни и аз се въвеждах всичко от етикетите. Но в днешно време има супер огромна база данни, която е пълна с грешки, наистина. Затова според мен проверявайте храната, която избирате 2, 3, 4, 5 пъти, ако трябва, на различни места. Просто да не си губите времето да консумирате дадена храна, която си мисли, че има толкова калории. Същевременно не изпадайте пък и в супер микроменеджмент, нали, да сега 23 грама протеин ли е или 24. Нали, не говорим за това, но ето такава грешка, която ви показах преди малко с тези макарони, е грешка, която ще ви провали вашия период на сваляне. Втора възможна грешка, която ви възпрепятства от това да ядете малко и да не сваляте, е да не следите реално прогреса, какво се случва. Много хора разчитат единствено и само на кантара и те го използват по, да го наречем, неправилен начин, понеже наистина съм бил свидетел на многобройни тегления на хора преди тренировка, след тренировка, по време на тренировка и постоянно се теглят във фитнеса, докато днес са с едни дрехи, утре са с други дрехи, днес е изпил еди колко си вода и е на 2-3 хранения, утре е на едно хранение и се тегли, днес се тренирал в 9 сутринта, утре в 4 и всякакви такива променливи, които биха оказали промяне в нашето тегло, което е абсолютно нормално. Може би някъде тук ще ви покажа, че имам, мисля, че една-две инфографики на тема тегло, кантари, такива неща. Има много променливи, които биха оказали влияние върху теглото ни. И наистина кантарът е най-удобният телесен начин за следене на прогреса, но със сигурност има много грешки и е неточен. С тези от вас, които ме следят, знаят, че съвсем скоро получих подарък един кантар, който доста ме напряга с нужда от честа смяна на батерии. И реших да си използвам стария кантар, но знам, че още като се претеглих за първи път на този кантар, видях килограм и половина разлика между двата. И мисля сега да си използвам стария кантар, като му добавям килограм и половина, нещо е такова, поне ще ме изкара по-дълго време. Така. Нещо, което хората правят, е да се теглят на кантар. Дори да кажем всички тези малки грешки, които хората правят и може да не са толкова малки, които оказват влияние на техния прогрес и по-скоро нямат представа какво се случва, не го правят редовно. В смисъл, че теглят се, да кажем, сутрин, преди да са яли и пили, а след туалетна по възможност. Това е да го наречем най-добрият възможен начин, но се теглиш само днес. Браво, супер! Идеята е да гледаме средните измервания, понеже, както споменах, има супер много фактори, които оказват влияние върху нашето тегло и днес ще е едно, утре ще е друго и затова искаме да видим средното ни тегло през седмиците, в каква посока се движи и дали е в посоката, в която ние желаем. Така че, за да имаме средното тегло и да бъде колкото се може по-точно, то тези 7 дни през седмицата трябва да имаме 7 измервания, за да може то да е по-точно. Ако тези 7 измервания имаме 2-3, няма да имаме наистина реална представа какво се случва. Така че със сигурност по някакъв такъв начин бих ви препоръчал да използвате кантара, но освен кантара, според мен е супер да използвате и други методи за поглед върху вашата ситуация от различни ъгли. Например, да измервате, и тук много хора
много хора използват и вярват на метъра, който си има естествено своите минуси, като всеки такъв начин за измерване. И за това, честно казвам, аз не съм фен на метъра сам по себе си, а по-скоро на калипер, мерки с калипер плюс метър. По този начин вече можем да бъдем много по-коректни и да имаме по-ясна представа какво се случва, защото реално представете си, не си правите снимки, което снимките е следващият вариант за следение на прогрес. Да кажем, не си правите снимки, мерите си бедрото и виждате 64, постоянно тази цифра и вие се ядосвате, нямам прогрес. А истината е, че да кажем, бедрото се изчиства, свалят се мазнини, покачва се мускулна маса, изглежда по-добре, но метъра показва едно и също. Какво се случва обаче, ако имаме калипер плюс метър в уравнението? Да кажем, измервате с калипера и дебелината на кожата на бедрото ви е 16, например. И гледате, метъра е 64. Добре. Минава седмица, две и така нататък. И виждате, че калипера показва 14, показва 12. Докато метър се стои на 64. И по този начин, веднага хващате, да го наречем така да се каже, прогреса, че вие сваляте мазнини, защото дебелината на кожата ви в тази област намалява, докато метъра остава същия. Покачвате мускул, сваляте мазнини. Това са възможни неща, главно при начинаещите. Така че кантара, използвам по правилен начин, да разчитаме на средното тегло на седмица, плюс калипер с метър, плюс снимки на вас, да кажем веднъж седмично, с ясна светлина, между другото тези от вас, които ме следят, наистина знаят, че точно тук е долу-горе място, в което аз правя снимки. Също мен е прозореца. Обзаряваме светлината, гледам да е по едно и също време, да кажем около 9 в неделя. Събличам се по бело, правя снимките и така. Седмица към седмица разликата е, да кажем, минимална, но седмица през 2-3 седмици, вече разликата става доста по-осезнаема. И аз съм го правил това и го правя. И виждам, дори в такива уеднаквени условия, нямам контрол върху светлината, която идва отвън. Например, днес е по-светло в 9, утре е по-тъмно в 9. И пак има такива променливи фактори, но наистина не трябва според мен тук вече да се издревнява, просто да е наясно това. И мисля, че общо взето това е видеото. Според мен това са двете основни грешки, които хората допускат и затова не могат да свалят, ядат малко и не могат да свалят. Първата е, че просто не ядат толкова колкото си мислят или не си следят калориите, нямат представа това малко на колко калории, протеини, въглехидрати и мазнини е равно. Или пък вече си следят калориите, но не са запознати с самите стойности или не проверяват два пъти или три пъти дадената храна, просто я въвеждат, ето аз следя калориите, ям си макароните на фурна и нещо не отслабвам. Другата грешка е, че просто не следят прогреса. Просто правят някакви неща, но не знаят на къде ги водят те. Така че правете тези грешки. Между другото, долу в описанието има безплатен шаблон да си следите теглото, така че може да го свалите и да го използвате. Предното ми видео беше по случай 6000 последователя в Instagram и в YouTube. И там ви подарих 6 безплатни програми, така че може да ги погледнете и да ги използвате. А за тези от вас, които имат нужда от професионална помощ, те могат да направят запитване на моят имейл за онлайн коучинг долу в описанието. Искам да знаете, че работя само с сериозни хора, които наистина искат да преминат на следващото ниво в своето фитнес пътешествие. Така че това е от мен. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката, пишете коментари, ще се видим в следващото видео. Между другото, това е формата. Тренирал съм веднъж за последните 10 дни. Но за това ще си говорим в следващите видеа. Чао от мен!